Благодаря ви. Благодаря ви, Али, първо за грешката. Казахте президента на АЛДЕ. Президента на АЛДЕ е Алихан Кючук. Но грешката е вярна, защото в България АЛДЕ либералите, ние сме Движението за права и свободи. И затова аз съм президента на ДПС, председателя на Движението за права и свободи. Първо бих искал да поздравя организаторите на това хубаво мероприятие. Уважаеми господин министър и господа заместник министри, уважаеми господин комисар, уважаеми госпожо председател на Народното събрание и госпожи заместник председатели на Народното събрание, ваши превъзходителства, организаторите, мога да кажа нашите, АЛДЕ, защото ние сме част от АЛДЕ, организатори, като организатори бих искал да поздравя и ЕЛФ, и мога да кажа нашите ЕЛФ, защото ние като либерална интеграция сме част от ЕЛФ и естествено нашите приятели от Атлантическия клуб. Бих искал да споделя обаче малко опит, слушайки тази дискусия, която ми е много интересна. Първо бих искал да поздравя самите панелисти за добрата дискусия, която проведохте. Няма да говоря за България от преди 90-та и преди 89-та година, за едни предпоставки, които бяха създали едни условия, в които в България се очакваше междуетнически конфликт 89-90 година, но в България се получи точно обратното. Има хора тук, които са свидетели. 91-а година нашият почетен председател доктор Ахмед Доган, когато от трибуната на Народното събрание, още при наличието на Варшавски договор, каза, че мястото на България в Европа и пътят към Европа минава през Босфора. Тази метафора много хора се опитваха да я интерпретират превратно, но в крайна сметка ние извървяхме като държава, като България, своя европейски път и 2004 година България стана член на НАТО, 2007 година България стана член на Европейския съюз. Тоест, вместо междуетнически конфликт, ние заехме своето достойно място в евроатлантическото семейство, в НАТО и в Европейския съюз. От друга страна обаче, винаги ние, още като изграждахме 90-те години, дори нашата младежка организация, винаги в нашите дискусии е заемало място, че в Европейския съюз, за да има стабилност и сигурност, трябва да има мир, стабилност и сигурност на Балканите. Но за да има пък мир, сигурност и стабилност на Балканите, при тази богата история, богата култура, богато етническо многообразие на Балканите, ние Балканите трябва заедно да членуваме в общи ценностни съюзи. А тези съюзи са НАТО и Европейски съюз. И не е случайно, когато 2018 година, когато България председателстваше съвета, ние бяхме онези, които изведохме на преден план като приоритет на Европейския съюз, именно разширяването на Европейския съюз с държавите от Балканите. От тази гледна точка, този втори форум е много важен, но от друга страна пък за самите държави от Балканите също е важен, защото дългото чакане води до умора, води до разочарование, води до недоверие, не само в политиците, но и в гражданите. Това трябва да се има предвид от Европа, но от друга страна, самите държави от Балканите пък трябва да знаем и да знаят, че членството в Европейския съюз не е някакъв подарък. Това са определени критерии, определен път, който трябва да се извърви, и този път ние трябва да го извървим много бързо, много ускорено и от двете страни. И от Европейския съюз, и от държавите от Балканите. Защото виждаме какво се случва. Когато войната тропа на вратата и виждаме агресията на Русия в Украина, тогава се сещаме колко е ценен мира. А преди да я видим войната, ние говорим за войната едва ли не нещо, което няма как да се случва. Но от друга страна, веднага пък трябва да си даваме сметка, че
Ако забавяме пътя и пораждаме недоверие и разочарование в гражданите, то все някой ще намери пролуката, за да търси как да се настани в тази свободна територия. Също и това нещо не трябва да допускаме. Аз стигам, представам, спирам да давам акъл на процеса, но искам да кажа едно изречение и за България. Независимо, че сме членове на Европейския съюз, ние в България даваме ли си сметка в каква ситуация се намираме и в какво положение се намираме, и то точно на база евроатлантическите ценности. Ценностите, които не заведоха да бъдем членове на Европейския съюз и НАТО. Не случайно задавам този въпрос, защото ако погледнем в момента само за последните 2 години, ние 5 пъти проведохме избори в България. Тоест България стана една политически несигурна, нестабилна държава в регионите, вместо да бъде пример за другите държави, които са кандидати за членове. А в момента в България дори виждаме нещо повече. Задава се на хоризонта, задават се поредните 6 ненужни предсрочни парламентарни избори. От тази гледна точка аз задавам въпроса. Кой печели от тази ситуация изобщо в България и на Балканите? Защото ако погледнем и направим анализ на изборните резултати, единствено и само евроскептиците увеличават своята подкрепа. До това ли искаме да доведем тези въпроси и тези процеси? С всичките тези въпроси аз бих искал да спра и все пак да окуража целия процес, който е за разширяването на Европейския съюз, защото от друга страна Европейският съюз пък трябва да си зададе въпроса с какви държави иска да граничи. Дали държави, в които има агресия, или пък тези държави, които имат нужда от протекция, от защита, също да са част от общото глобално европейско семейство. Да бъдат членове на НАТО и да бъдат членове на Европейския съюз. Пожелавам успех на конференцията. Още веднъж бих искал да поздравя организаторите. Благодаря ви.